Слава да бъде на името ти, Свята Тройца, един Бог в Трени са, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Иисус Христос и те молим, Отче Святи и Правени, погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син и помилвай ни. Помилвай ни и благослови ни. Молиме те, благослови това събрание, нека ти бъде угодно. Това наше събиране, Господи, помогни ни да разглеждаме Божието Слово такова, каквото е. Амин. И да се държим за духа на Евангелието, понеже се появиха много учения, най-различни тълкования и затова те молиме, Души Святи, да следваме тълкованието на Божия Святи Дух. Молиме те, Души Святи, ти да ръководиш това събрание. Молиме те да помилваш всички наши брати и сестри, които са отеснени, болни, измъчени по болниците, страдащи, преследвани заради вярата, хулени, унижавани. Молиме те да ги изпълват с двойна и тройна благодат. Помогни ни на нас да се пазиме чисти, неосквернени от света. Молиме те и за нашия народ и за нашата страна. Молиме те за мир в София, мир в България, недобуска и зли и сили да предизвикват анархия, да предизвикат война между особици в страната ни, но да царува Божия мир. Както в църквите, така и в градовете и селата на България. Благослови всички управници, които имат страх от Бога, които се страхуват и се стараят да работят справедливо, да постъпват честно и искрено и изобличава уния, които са лъжливи, които са лицемери, които се преструват. Моля те ти да действаш в България и по това познаваме, че твоето благоволение е върху нашата страна. Опази България от катастрофални земетресения. Благодариме ти, ето имаш и земетресение, но няма пострадал човек. Молиме ти за напред да опази страната ни от катастрофални земетресения, от бури, от наводнения, от пожари. Има много пожари. Молиме те, помагай на огнеборците, давай дъжд на време за покоряването на пожарите. Молиме те, Господи, за нашите сънародници, които са пръснати по лицето на целия свят, където и да са по лицето на земята. Пази ги и помагай им, Господи. Защото ако ти ги опазиш, те ще бъдат опазени. Амин. И ако ти им помагаш, те ще благоуспяват. Затова те молиме, помагай им. Помагай на нашите сънародници и най-вече да те намерят, да те познаят там, където са, където и да са, да се срещнат с наши брати и сестри, вярващи, християни и да потърсят спасение на собствените си души. Благослови ни сега и чуй молитвите на братята и сестрите, които ще се молиме. Чуй нуждите на Твоя народ, молиме те. Вярваме, че Ти чуваш всеки вопъл, всеки стон, всеки молитва. И знаеме, че ще отговориш според Твоята блага воля. Благослови ни, помилвай ни и ни дай благодат. Благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за изпълнение на Твоето Слово. Помогни ни да бъдем изпълнители на Словото, не само слушатели, а изпълнители, за да имаме добър успех, където и да отидем. Благодариме Ти, покланяме Ти се, славиме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. 588. Ела при Спаса нежно Той се кани. Любов, спасение ще ти даде. О, виж, телото му покрито с рани, за мен и за тебе Той умре. Ела при Спаса нежно Той се кани. Любов, спасение ще ти даде.
Thank you.
Солнце то и звезды,
За което ми бяхте писали, добре е за човека да се не допира до жена, но за да се избегне блудството, нека всеки си има своя жена, а всяка жена да си има свой мъж. Мъжът да отдава на жена си дължимата любов, също и жената на мъжа. Жената не е господарка на тялото си, а мъжът. Също и мъжът не е господар на тялото си, а жената. Не дейте си лишава един от други, освен по съгласие за някое време, за да пребъдвате в пост и молитва. След това бъдете си пак заедно, за да ви не смущава сатаната поради вашето невъздържане. Това обаче казвам като съвет, а не като заповед, защото желая всички човеци да са като мене. Ала всеки си има своя дарба от Бога, един тъй, други инак. А на неженените и вдовиците казвам, добре им е, ако си останат като мене. Но ако не се въздържат, нека се женят, защото по-добре е да се женят, отколко да се разпалват. А на женените заповядвам не аз, а Господ. Жена да се не разделя от мъж. Ако пък се раздели, да остане неможена. Или да се примири с мъжа си и мъж да не оставя жена си. А на останалите аз говоря, а не Господ. Ако някой брат има жена неповярвала и тя е съгласна да живее с него, да я не оставя. И ако някоя жена има мъж неповярвал и той е съгласен да живее с нея, да го не оставя. Защото неповярвал мъж бива осветен чрез вярващата жена. И неповярвалата жена бива осветена чрез вярващия мъж. Инак децата ми биха били нечисти, а сега те са свети. Ако някой не повярва, иска да се разведе, нека се разведе. В такъв случай брат или сестрата не са заробени. За мир ни е повикал Господ. Защото отде знаеш жено, не ще ли спастиш ти мъжа? Или отде знаеш ово мъжо, не ще ли спастиш ти жената? Само някой всякой да постъпя тъй, както му е определил Бог. Както го е призвал Господ, тъй поръчвам по всички църкви. Образен ли е призван някой да не крие? Необразен ли е призван някой да се не образва? Образването е нищо и необразването е нищо. А пазенето Божите заповеди е всичко. Всякой да си остава въззванието, в което е призван. Роб ли си призван, да те не е грижа. Но дори и ако можеш да стане свободен, още повече се възползвай от робството. Защото призваният в Господа роб бива Господен свободник, тъй също и призваният свободник бива роб Христов. Вие сте скъпо купени, не ставайте роби на човеци. Всякой в каквото звание е призван, братя, в него и да остава пред Бога. За девствениците нямам заповед от Господа,
но ви давам съвет като помилуван от Господа да му бъда верен. Поради настоящата нужда за добро намирам това. Добре е за човека да си бъде тъй. Свързан ли си с жена, не търси развод. Развързан ли си от жена, не търси жена. Па ако се ожениш, няма да се грешиш. И девица, ако се омъжи, няма да се греши. Но такива ще имат грижи за плата, а пък аз ми щадя. Това ми казвам, брати, защото времето нататък е късо, а ония, които имат жени, да бъдат като че нямат. И които плачат, като че не плачат. И които се радват, като че се не радват. И които купуват, като че не притежават. И които се ползват от този свят, като да се не ползват, защото е преходен образът на този свят. Пак аз искам вие да бъдете без грижи. Не жененият се грижи за господните работи, как да угоди Господ. А жененият се грижи за световни работи, как да угоди на жената. Има разлика между жена и девица. Неомъжената се грижи за господните работи, как да угоди Господ, за да стане света телом и духом. А омъжената се грижи за световни работи, как да угоди на мъжа си. Говоря ви това за ваша полза. Не за да ви метна примка, а за благоприлично и постоянно служене Господу безпрепятствено. Ако някой мисли, че е неприлично девицата му да остане тъй в напреднала възраст, той нека прави каквото иска. Няма да се грижи, нека такива се омъжват. Но който е непреклонно твърд в сърцето си, без да е в нужда и е властен над волята си, па реши в сърцето си да пази своята девица, той добре прави. Така, щото и она, който омъжва девицата си, добре прави, и она, който я не омъжва, по-добре прави. Жената е свързана чрез закона, докле е жив мъжът ѝ. Ако пък умре, мъж и тя е свободна да се омъжи за когото иска, но само в име Господне. Но тя е по-блажена, ако си остане тъй. Според моето мнение, а мисля, че аз имам Дух Божий. Амин. Може да седнете. Имаме разглеждането на отношенията между мъжа и жената, семейството. Добре е за човека да не се допира до жена. И тук имаме, знаете, че се водеше война да се унищожи монашеството, защото се говореше, че ако монахините раждат, България скоро ще стане 10 милиона. А пък какво става? Само те, ако само те, ако да. А какво стана? Той има 50 монахини. Некои хора не са ме разбрали, нали, понеже стана дума и в събота, и казвата ме, ти ги говориш ти, бе, ти знаеш ли, че това е ерес, което говориш. И аз, за да не изпадна в ерес, ще ви прочета това, което е записано в 19 глава от Матея. Те му казват, защо тогава Мойсей заповяда да даде мъжът разводно писмо и да я напусне? Той му отговори, поради вашето жестоко сърдечие, вие заповядал Мойсей да напускате жените си, но отначало не е бил тъй. Аз пък ви казвам, който напусне жена си, освен поради прелюбодеяни и се ожени за друга, той прелюбодейства. И който се ожени да за напусната прелюбодейства. Но на друго место съм чел, че казва, който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. Да. Той самия мъж ще е виновен за прелюбодействата но тук нема препратката къде е. Казват му неговите ученици, ако е такова задължението на човека към жената, няма полза да се жени. А той им рече, не всички възприемат тая дума, но ония, на които е даден.
Защото има скопци, родени тъй от майчена утроба. Има и скопци, скопени от човеци. И има скопци, които сами са се скопили за дни Царството Божие. Който може, възприе, нека възприема. Който може, възприе, нека възприема. И сега са го не разбрали хората, че първите са се родили такива, вторите са скопени от човеци, а третите, който иска, трябва да отиде да го скопат. Така ли го разбирам? Не. Защото наистина е имало такава секта в Русия и в Румъния. И са ходили и са ги скопявали. И те са ги анатемосили, православната църква ги анатемосила. Тук става въпрос за монасите и монахините, които себе си са скопили в такъв смисъл, че са отказват от сексуалния нагон. Това е истината. Макар че милите ми братя пастири са издали книги, говорят, че най-великото благо на планетата е сексуалния живот. Най-великото благо. А тук Господ казва, който може да възприеме, нека възприеме. И аз съм сигурен, че имало, има и в небето ще има хиляди хора, които са били монаси, монахини, а и знаеме в Откровението, какво пише там. По 12 хиляди от всяко коляно Израилово. По 12 хиляди, които не са се докоснали до жена, нито се е намерило лъст в устата им. Така че има две условия. Не само да не се докосва до жена, но и да не лъже. Да нема лъст, да нема ласкателство. Защото Йов казва, ако полаская некой, той ще ме убие. Такъв страх е имал, нали, Йов от ласкателството. И така по въпроса за отношението на жените, тук ще прочетеме също мнението на апостол Петър по този въпрос, нали, какво трябва да бъде отношението на хората, на мъжете към жените, на жените към мъжите, пред Бога как трябва да се стои. И по-натам ще продължиме. Той също и вие, жените, бъдете покорени на мъжете си. Та ако някой от тях не се покорява на Словото, чрез поведението на своите жени да бъдат спечелени за увещаване, като видят вашия чист, богобоязлив живот. Вашето украшение да не бъде външно, сиреч, плетене на коси, кичене с злато и обличане на премени. А вътрешно, скрития човек на сърцето в нетленната красота на кроткия ти дух, което е драгоценно пред Бога. Защото тъй някога и светите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си, както Сара се покоряваше на Авраама. И като го наричаше Господар, вие сте нейни чеда, ако правите добро, без да се боите от нищо. Също и вие, мъжете, не живейте благоразумно с жените си, отдавайте чест на женския пол като на по-слаб съсъд и като на сънаследници на благодатния живот, за да нямате препънка в молитвите си. За да нямаме препънка. Това е първо послание на апостол Петър от 3 глава, от 1 до 7 стих. И тук сега желая всички човеци да сте като мене, ала не, ала всеки си има своя дарба от Бога, един тъй други инак. И чувам проповедници да говорят, че апостол Павел е бил вдовец. Вие така ли го разбирате? Бил вдовец. Аз вярвам, че той е бил един от тия, на които Бог му е дал, той казва, че Бог му е дал да бъде верен. И всичко това е дар от Бога. Който може да възприеме, но не всеки може да възприеме. А на нежените и вдовиците казвам, добре име, ако си останат като мене.
Но ако не се въздържат, нека се женят, защото по-добре е да се женят, отколкото се разпалват. А на жените заповядам не аз, а Господ. Жена да не се разделя от мъж. Ако пък се раздели, да остане неумъжена или да се примири с мъжа и мъж да не остава жена. А на останалите аз говоря, а не Господ. Ако някой брат има жена неповярвала и тя е съгласна да живее с него, да не я оставя. Но тук искам да ви кажа, че има от... това е заповед, дали от Бога, но има нарушени заповеди и знаете ли кой може да ги наруши? Бог. Бог каза на пророк Осия да си вземе жена блудница. А пророците и свещениците не имат право да си женят за друга жена, освен за девица от собствения си народ. И ако той овдовее, може да се ожени за жена овдовяла от свещеник. Не от който и да е овдовяла, а овдовяла от свещеник. Има тайни, които ние не можем да ги разберем. Ние си мислиме, всичко ми е позволено и така натам. Цитираме един стих и после се чудиме защо се забъркваме и какво става с нас. А сега да чуем какво казва апостол Павел към вдовиците, защото нали, между нас има вдовици, как да се държат, какво да правят тия вдовици, записано е в 1 Тимотея 5 глава. Може да си го проследите. Да я прочетеме до некъде. Старец не укорявай, а увещавай го като да ти е баща. По-младите пък, като да са ти братя, стари жени, като майки, младите, като сестри, с всяка чистота, вдовиците почитай, истинските вдовици. Ако ли пък някоя вдовица има деца или внуци, нека те се научат първо да почитат своите домашни и да се отплащат за родителите си, защото това е добро и угодно пред Бога. А която е истинска вдовица и е останала сама, тя се надява на Бога и пребъдва в молени и молитви денем и нощем. Оная пък, която живее разпуснато, приживее умряла. Наръча им още и това, да бъдат безпорочни. Ако някой се не грижи за своите, а особено за домашните си, той се отрекал от вярата и е по-лош от неверни. За вдовица да се приема жена не по-долу 60 години. Водила един мъж, известна с добри дела. Ако е деца отхранила, страници прегледала, нозе на свети умивала, умила, ако е на страдалци помагала и всяко добро дело усърдно следвала. А по-млади вдовици не приемай, защото когато пренебрегна Христа, искат да се женят. Те подпадат под осъждане, защото са отхвърлили първото си обещание. Освен това, бидейки без работа, навикват да ходят от къща на къща и не само са без работа, но са и бъбриви, любопитни и говорят каквото не подобава. И тъй, желая, щото по-младите вдовици да се женят, да раждат деца, да въртят къща и да не дават никакъв повод на противника за похула. Защото някой вече се повлякоха подир сатаната. Ако някой верен или вярна имат къщата си вдовица, да ги приглеждат, та църквата да не се товари и да може да приглежда истинските вдовици. И така нататък, това е отношението на Святия Дух към вдовиците. Ако някоя жена има неповярвал мъж, да не го напуска. Ако някой мъж има неповярвала жена, да не я напуска, за да може чрез тях да се осветят и да се спасат мъжете и жените им.
Но има едно разрешение, което Господ Исус дава, освен по прелюбодейство. Ако има прелюбодейство, жената може да напусне мъжа си и не върши грях, защото съюза между тях е разтрогнат по време на прелюбодейство. Но по-доброто е да му прости. И аз съм свидетел на такива хора, които ми се обадиха, че са заварили мъжете си с чужди жени или с млади момичета, хванали са жените си с чужди мъже, какво да ги правим. И им казах, Исус казал, освен по прелюбодейство, значи имате право да се разведете. Имате това пълно право, но по-доброто е да им простите. По-доброто е да им простите. И така, тази сестра, която беше заварила мъжа си с друга жена, с една ученичка, казва, ще му проста заради децата, прости му. По-късно аз ги видях на една конференция в НДК с мъжа си, двете дечица, фаналица ги отиват на църква. По-добре е да простиш. Но да пази Господ. Пазете се от прелюбодейство, защото това е причината за разтрогване на много бракове, много пъти го говорих. Дотам е стигнал и Йосиф Висарионович Сталин и издал специален декрет, в който е заповядал да се преследват блудници, прелюбодеи, нали, за да се запази клетката на обществото, семейството. И сега един там схим монах го величае до небесата, нали, колко е велик Сталин. Аз обаче имам за него едно откровение, в което ми се каза, ако портрета на Сталин не напусне дома на тая жена, не мога да изсера, докато той е тиранин, или не тиранин, а диктатор, не бъде изхвърлен от нейния дом. Господ знае кой е и той ще го съди, не е моя работа, но по принцип ви казвам, че трябва да разбереме, че в последно време светът отива към гибел именно поради сексуалните грехове, бесове, а това са бесове, които обладават хората, те не могат да се оправят, не могат да се отърват, крият греховете си, но пък Господ е много милостив. Аз съм свидетел, миналата година една жена беше болна от рак и аз си задавах няколко въпроса, обикновено на болните от рак задавам тия въпроси. Изневярвал ли се на мъжа ти, със семейен мъж, оскверил ли се семейно легло? Това е много голем грех, нали? На вселенските събори са решили, че е равно на убийство, когато се оскверни семейно легло. И втория въпрос, колко аборта имаш? И тая жена отговори, много. Колко? 11. И въпреки това Господ е изцели. И тя е жива и здрава. Изцели е от рак. Какво трябва да? Да признае греха си. Да признае греха си. И сега сестрите знаят, нали, колко аборти са правили. И това е убийство. Това е убийство. Затова внимавайте на живота си и ако сте ги правили тия грехове, изневерявали сте на мъжете си, изневерявали сте на жените си, изповядайте ги, за да бъдете освободени. И тогава тия сексуални бесове ще ви освободят, иначе ви атакуват докато сте живи. И ние сме свидели на старци, на стари хора, вика, не мога да се освобода, не мога да се освобода този демон. И още една причина има. Един брат дойде при мене, той беше над 80 години сигурно. Абе, брат Петър, закъсал съм, мълчи ми сексуален демон, имам си жена, имам деца, не знам какво става с мене. А викам, брате, тогава беше, модата беше мини жупа и момичета, жените ходеха с мини жуп, разголени бедра. И аз имах една заповед да отида в църквата на Бачо Киро,
в сяда и да кажа, всички жени, които идват на църква, с разголени бедра ще бъдат наказани. До една. И аз станах и указах. И тогава пастирът дойде след това и каза, абе, брат Петре, те да кажеш всички жени, които са с разголени крака, бе, не бедра. Ма викам, Господ каза бедра, бе, брате. Аз не мога да изменям това, което Господ е казал. А такава беше модата тогава. Млади жени, по-възрастни жени, половината им как бедра оголени в църквата. Слава Богу, вече не е точно така, но тая мода, която се следва от света, влиза в църквите, без да си даваме сметка, че ние носим и с това. Същото се отнася и за мъжете, с тия, как се казват, къси панталони. Туники. Нали, един брат дойде на Болина Ливада с къси панталонки, седна на първия ред. Аз слезнах и му казах, викаме, виж, мине назад, защото както жените съблазняват мъжете, така и жените се съблазняват от мъжете, като ходите с такива къси панталонки. Той се едно са напусна църката и вече не стъпи. Ама какво да правя? Нали? Не е редно. Христо Количев, покойният Христо Количев, ходи в Америка, развеждали се го насам, натам и казва, водиха ни на театър, на опера и там жените с дълги поли, черни поли, мъжете с прахове, с костюми, костюмирани ризи, с не знам какви папионки и същите тия брата и сестри, като дойдоха на другия ден на църква, беха по шорти и мъже и жени. Това го каза брат Христо Ковид. Е, кое е на по-големо уважение? Театъра и операта или църквата? Театъра и операта са на по-големо уважение при тия наши брата и сестри, отколко църквата. И затова е добре и църквата прилично облечени. Казвам ви, че нали, аз проповядвам летно време, по къс ръкав и винаги усещам едно изобличение на Святия Дух, че съм по къси ръкав. Нищо не е, нали? По къс ръкав. Но усещам, че Той иска от мене. Вие видяли ли сте някой свещеник в Православната църква по къси, по тениска и да отслужва? Има някакви правила, които трябва да се съобразяват. Ама някои казват, ама това е хомот, абе, къв хомот? Това е хомот. И така стигнахме до да видим какво Господ говори на 17 стих. Само нека всякой да постъпва тъй, както му е определено от Бог. Както го е призвал Бог. Тъй поръчва по всички църкви. Сега при нас няма обрязани, необрязани. Всички сме необрязани. Може и да има някой обрязан. Те са от българо-мохамеданите, или турците, или ромите, но това, ето казва апостолът, че няма никакво значение. Макар че има един случай в Макавеите, където част от евреите решиха да не се образят, да угодат на Епипан ли беше там императора, и Господ ги праща пророка да ги изобличи, са отстъпници за това, че не образват децата си. И ние може да кажем същото за нас, българите, че уния, които не кръщават децата си, отстъпват от вярата. Отстъпват от вярата. Ама те трябва да станат на възраст, те трябва да са пълнолетни, никъде не пише Библията, че трябва да бъдат пълнолетни. Пише в решението на Политбюро на ЦК на партията. Там пише децата да не се кръщават. И уния партийни членове, които кръщават децата си, да бъдат изхвърлени от партията. Защо? Нали няма значение? Защо ще изхвърлят децата, бащите им от партията, защото те са кръстили децата? И има значение. И това го знае дявола много добре. Много добре знае, че има значение децата да бъдат кръщавани.
За съжаление, аз съм свидетел на пастири, които не си кръстиха децата и децата им са в света. Нема да ги споменавам. Единия. Пие, пуши, пури пуши човека, вече е много голем. Другия дъщеря му е наркоманка, другия и той тръгна по тия на друг пастир и не искат да се кръстят. И съм свидетел на такива семейства от Баптистката църква, които беха като ангелчета, когато се молеха на 16-18 години и кръстете ги бе. Пастира казва, не може. Те трябва да бъдат спасени, за да бъдат кръстени. Абе Исус казва, че трябва да повярваме и да се кръстиме, за да бъдем спасени. Вие казвате, трябва да бъдем спасени, за да бъдем кръстени. Мина доста време, години минаха, 20 години и сега тия родители ми викат да се молим за тях. Децата не искат да се кръстат, те станали мъже на по 30, по 40 години. Не искат да се кръстат и са тръгнали в греха и в света. Аз съм уверен, че при кръщението на човека Господ му праща един ангел, който го ръководи, който го изобличава, който му говори, не пипай, това е чуждо, не гледай към тази жена, тя е чужда и така нататък. А когато е некръстен, е нечест. И тук ни съветва, нали, вече да не се развеждат хората, ако пък се разведени да не търсят жени. И по-натам ние ще видиме, той говори, нали, за тия, които решат, имат твърдост да остави дъщеря си да бъде неумъжена, но ако умъжи пак, добре прави. И затова, ако някой се ожени, не съгрешава, и ако реши да не се жени, пак съгрешава, пак не съгрешава. Но тия, които се женат, ще имат грижи за плата и обяснява защо. Защото жененият трябва да се грижи за жена си. Да я угоди. Какви обувки да й купи, каква чанта да й купи. Нали, вие, аз знам как ми се оплакват братята, че обичаш ми ли, мили, обичаш ли ми? Да, обичам те. Що ме обичаш, купи ми нова чанта. Сега има едни модерни чанти, трябва да ми купиш нова чанта. А един мой колега се развежда и когато идва баща и на жена му и той пита, защо се развеждат и пита дъщеря си, защо напускаш мъжа си бе? Ами защото вика, не ми е купил нови обувки и той като отваря там гардероб ли и какво е и натрупа, вика в спалната на купа, натрупа един куп, вика от обувки. И тя вика, е да, да, ама тия са стари, те сега има нови, по-модерни. Защото не ми е купил нови обувки. И подава молба за развод. Е, това причина ли е за развод? Аз присъствах на две разводни дела на наши братя от 50-та на църква. Едните се развеждат, защото дърпал им някаква печка и той си признава, нали? Той си признава, мъжът казва, дърпал им някаква електрическа печка, той я дърпа и тя дърпа, вика, пусни печката, тя вика, няма да я пусна, а бе, пусни печката, няма да я пусна, вика, аз като я пуснах и така, като, понеже дърпаше много силно, като отвърка, удари се в стената, удари се главата, развод. Развод сега заслужава ли за тая глупост да се развежда. Обаче ги разведох, защото по това време те само търсеха повод християни да се разведат. Това са две семейства, които аз от 50 години знам, че се разведоха от, от евангелските църкви. Другия случай беше пък, че дрехите на мъжа и мирисали на цигари. И то обяснява. Работа в управлението. Всеки понеделник имаме съвещание. Моите колеги, имаме съвещане, моите колеги пушат. И като си дойдат, дрехите ми се напоят с цигари. И жена ми ги свърля дрехите и вика, не мога да търпа тук цигари, развод. И съдята
казва, абе виждам, че няма причина за развод. Ама не мога да ти я, нали, подаря, вика на тепсия. Тя не те иска и ще те зарежа и ще почва ти изневерява и пак стигне тук. И ги разделих и се разведах. За една, че дрехите му миришат на развод. Трябва ли за това? А тук чели ли са тия? Тя е родена в евангелско семейство и той е роден в евангелско семейство. И първото семейство и второто семейство. И аз ги познавам и родителите им познавам. Те не са ли ги чели тия? Заповядвам на жена да не пуста, не напуска мъжа си. Нито мъж да се не разделя с жена си, заради такива глупости. И естествено е, че тия хора в съдния ден ще бъдат ощетени. Значи, след това те се ожениха за други хора, един я почина, други още жив, той си остана така. Не, не женен, остана си така сам. Но казвам ви, че има отделни случаи, аз съм свидетел на такива, казвал съм ги, когато Господ казва, на разведен човек казва, ожени се за тая жена, нали, за тая мома. И той се жени и е благодарен, че тя е избраната от Бога жена. Аз съм се питах епископ, как се казваше в Александър Невски, защо Православната църква е допуснала да се женят и развеждат до 4 пъти. Защото има такова решение на Вселенски събор, че е по-добре да се женят, отколкото, както пише апостол Павел до Тимотея, отколкото да се разжегва. И за да се запази, защото иначе разведените тръгват по пътя на морално разложение и разлагат и обществото и е по-добре да се оженят. И така е допуснато в Православната църква до 4 пъти да се развеждат и да се женят за други и църквата ги венчава. При особен случай с разрешение на митрополита може и 5-ти път да се разведат, но това не е Божието Слово. Нали? Не е Божието Слово и аз вярвам, че един път, втори, да, но 5-ти ми се вижда много, много грубо. И така неомъжената се грижи за господните работи, омъжената се грижи за земните работи. Грижи се как да угоди на мъжа си, а неомъжената как да угоди тело и духом. Много хора си мислят, даже моя на сестра ми взети, монасите, пият си там манастирско, вика шушукане, в манастирите живеят си живота. Една сестра реши да отиде да стане монахиня в Калоферския манастир. Живя там няколко месеца и се отказа. Вика, не е за мене, не мога да устоя. В 4 часа всички монахини стават и застават на молитва. Коленичат, казва се, полунощница. От 4 до 5 са на молитва. Легат път 1 час, 6 часа става. Утринна, почва утринна. До 7-8. След това закусват, работят и казва, не мога да издържам. Но она е, която може и се чуди как да угоди телом и духом на Бога, издържат и остават. И така, затова в манастирите са дали един срок, не знам колко време, една или 2 години, послушници и след това решава да остане ли манастира или да напусне. Не му се сърдат ако напусне. Напуска, не мога да издържа. А който може, прави вече обряд пред Бога и това е страшно, ако той наруши този обет, защото нарушава обета и по-добре е да не се хваща с подобни геройства. И всичките тия съвети апостол Павел ги дава на нас, на всички.
за наша полза, не за да ни слага ярем или примка и да ни ограничава, а за да може да служим на Бога безпрепятствено. Защото при случай, че ние нарушаваме тия заповеди, ще служиме, но ще служиме формално. Нашето служение няма да има сила, нашата молитва няма да има сила, ако ние живеме в грях, ако ние не се пазиме чисти, ако ние отношенията ни не са добри, и това е добре, когато тръгваме на църква, за семейните, ако са имали някакви проблеми, той, който е наранения, да поиска прошка от оня, който го е наранил, защото на него му е по-лесно. Така е писано. Оскърбение да поиска прошка, не той, който оскърби. И тогава другия ще се размекне, ще се и простат, а не карат се дома и оттам отидат на църква и се молят и няма резултати ми, няма да има резултат. Те са във война дома. Редно е, нали, първо жената да поиска прошка, за да се помират. Съжалявам, че те нарекох такъв, такъв, инакъв те нарекох, прощавай, а не бива да го нарича, защото ние чуваме и четем тук, че Сара как е постъпала с Аврам, наричала го е господар, и святите жени са почитали, уважавали мъжете си, покорявали се на мъжете си, но сега казват хората, времената са други, жените искат равноправие, това равноправие дойде, нали, и те искат те да командват. И още от първия ден на сватбата започва войната, кой ще командва. Даже има някакъв езически обичай, когато излизат там свещеника да ги благослови, има едно парче плат, кой първ стъпи, той ще командва. Затова ли се жените, за да командват? Правилно е жената да каже мъжу, стъпи първо ти. Мъжът трябва да бъде глава на семейство. А не да тичат, кой първ ще стъпи на парцал. И по-надолу ни разказва за това, което е съществувало на времето, сега го няма такова нещо, не може бащата да държи жена, дъщеря си да бъде девица или да й забрани да се жени. Но в Близкия изток има такова нещо, при арабите, зависи от бащата, ако бащата каже, ще се ожени, дъщерята ще се ожени, ако той каже, няма да се жениш, няма да се жениш. От него зависи. От бащата зависи. За съжаление, нали аз съм свидетел, в Египет пък ги изкарват на пазара, бащите изкарват дъщерите си на пазара, хубави момичета и ги предлагат, продават се. Продават се, може да си купиш жена. Това, което е забранено в православната църква и се чита за нарушение на селенски... Какво, Панчо? А и при ромите ли? И при ромите има такова нещо, но на Вселенски събор има решение да се наказват ония, които участват пък с крадене на жени. Ромите има, те пък крадат, уж крадат, нали? Те са уговорили с жената, ама и я крадат. И това крадене е осъдително. И затова тия въпроси вече нас не ни вълнуват, защото България бащите не си продават дъщерите, нито ги държат на сила да бъдат девици. Но трябва да спазваме тия правила, ако искаме да не се препятства на молитвите ни. Защото ако живееме разпуснато, казва, тогава такава девица и такава вдовица е жива умряла. Е жива умряла. Сега, нали ме разбрахте и за това, че този брат казва, абе, забранено е да се скопяват, вика. А тук говори за въздържание. Тук има
няколко бележки. Ще ги прочетеме, ще се молиме за здраве, сили и възможност да посещава църквата на Лили Петрова, на брат Тодор Строгаря, сестра Галя, на Николай, сестра Емилия Тихова. Ами брат Тодор Строгаря, да се молиме за него. Или аз знам, че има проблеми. Да се молим и за сестра Красимира от ЖК Левски Г. Предстои повторно влизане в болница, сестра Верка. Да, ще се молим и за сестрата, Господ да я помилва. Молитва за Давид, 22 годишен, Бог да ни открие къде се намира Давид, след като изчезна в района на Обеля на 26 март. До сега няма следа от него. От семейството на Давид, вярващи в Господ Исус Христос, милост за това семейство и за този наш брат Давид. Най-тече напоследък съобщават и по телевизията, изчезнали млади мъже, млади жени, къде изчезват, какво става с тия хора, не знам. 25 хиляди са изчезнали през тия 30 години. Милост Господи! Продължаваме да се молим и за Калинка, която Бог я помилва. Тя вече е изцерена от коронавирус. По-добре е. Нали, радва се, че кръвта й, която имаше проблеми с кръвта, сега е много по-добре кръвта й. Не знам какво става с диабета. Нали, от тая коронавирус беше получила осложнение. 30 единици диабет, оттичане на краката и други неща. Да се молим за дъщеря и Славяна и за майка и Славка. Отдавна се молим за нея. Молиме се за сестрата и зета на брат Димитър. За сестрата и зета Димитър на сестра Виолет от Благоевград, които са болни от коронавирус. Да се молим и за всички брата и сестри, наистина, които са болни от тая болест. За сестра Желязка от Варна, силни болки в колената. Също за сестра Катя, която в събота се молихме, е болна от рак на гениталите с разсейки по дебелите черва там някъде. И най-лошото е, че лекарите са изземали 17 000 лева и нито я оперират, нито я лекуват. И тя се завела дело срещу тях и не знам, обадил ли се някой представителен мъж, не знам кой е, да не се занимава с тия неща, за да не пострада. Не знам колко е верно, сега чух като слух, че някои директори на болници получавали заплата над 1 милион лева. Да. Верно ли? Имаше предаване. Еми ето. Над 1 милион лева. И тия лекари какво си въобразяват? И сега на тая, а тя е вдовица, тая жена е вдовица, вземали се и 17 хиляди, тя откъде ги, как ги е събрала и сега ни лечение, ни нищо. Ни нищо. Но ние повярваме, че може да я изцери Господ. А пък тия 17 хиляди може да ги даде там за химиотерапия и за други работи и пак да не бъде изцерена. Господ да я изцери. Молете се за тази наша сестра Катя, Господ да я изцери и да се прослави в нея, па този доктор да го докара до покаяние. Не му желаеме злото, ама то рано или късно той не е само от нея, е от други са вземали. По същия начин, той е доктор, който взема парите за операцията на Божидар. Брат Жоро е отишъл при него, да, тия пари, ето давам ви ги за операцията на Божидар. Още го оперират Божидар. Мисля, че е дал 4000 лева. Е, той е доктор, къде се събуди?
И после, оле-ле, ми защо сме болни докторите? Ми болни сте, ми болни сте, защото не знаете какво правите. Така, молиме се за Желязка от Варна и за дъщеря и Поли. Молиме се за брат Димитър и сестра Полина, за брат Мирослав и семейството му. Нали, разбрах от брата, че имал болки след химиотерапията. Той може би ми е сърдит, че не се обадих. Но аз бех много зле в събота, нали, не ходих на църква. Кръвното ми беше 200 на 175. Долното 175. И не можех да хода, и не можех да отида на църква. А той се обадил на такова, да му се обада по телефона или по скайпа. Не можех и да говоря, защото ми се влошава състоянието. И може би ми е сърдит. Ама, нали, ние продължаваме да се молим за него, но какво да ви кажа, Господ даде видение, един път дава видение и като даде това видение, ние не се съобразяваме, той след това не се занимава с нас. Той даде едно видение на страх. Може ли, вика, да се молиш Господ да ми открие, да хода ли на морето или да не хода? И Бог ти каза, да не ходи на морето, отиде на морето, направи един куп грехове и сега пак, ами може ли Господ да каже? Викам, не може да каже. Що? Защото аз не съм врачка. Нема да каже. Що? Бог е казал един път и ти не го слушаш. Не го ли слушаш? Какво искаш пак Господа ти говори? Той не е... Се пазариме с Бог. Да се молиме за Петя Северина от Пазарджик. Знаете, Петя е с рак, Северина е с какво беше? Миома. И за сина на Северина. Какво беше ви? На Северина сина, малкия, Калоян. Калоян има запушване на ноздрата и се чудат лекарите, трябва ли нещо да се прави операция, не трябва ли. Да се молиме за брат Димчо, за пълно божествено изцеление, сестра Гергана и за целият дом и род на Димчо. Ето има бележка за сестра Красимира, ще влиза от Левски Г в болница. Да се молиме за брат Пепи и майка му, да се молиме за Таня и синовете и Стоян и Даниел. Да се молиме за брат Даниел от Варненско. Той ми се обади, че Бог е отговорил на молитвата ни, благодари ни за молитвите. Гергин за изцеление на гръбначния стъп. Сестра Цветанка на Ники, майка му, за изцеление на кости и стави. Розали и Кристина, сестра Елия, брат Антонио и Теодор. Те ги е страх да идват заради коронавируса, заради да не се зарази детето. За Имела, да се молиме за Маглена, Николай, Деси и Никола, 12 годишен, майката се обади, ние ходихме с брат Патриков при тях. Детска церебрална пареза, пълна парализа, когато започнахме да се молиме, то започна да крещи детето, но след това се е подобрило. Подобрило се, умствено е, тя усеща, че е по-добре. Возил се е даже на това виенско колело и тя се обади майката, казва, много съм щастлива, че детето ми е по-добре. Моля ви се, продължавайте да се молите за Никола. Да се молиме за двете момичета, Мариана и Теодора, незрящи и за техните роднини. Също така за сестра Милена, паник атака от Казанлък. Лекарите и казват, това е паника така, но има неща, които лично аз се съмнявам в тия паника таки, защото не може само от паника така да пада температурата на тялото, телесната температура до 32, до 33. Това явно има процес в това тяло и този процес трябва да се овладе или има. Така е записано някъде, че има интоксикация, има отравяне на тялото.
по какъв начин е това отравяне, не знаем, но тя трябва да обърне внимание, защото аз също съм бил отровен и съм минал по това път, затова ви го казвам. А моето изцеление стана като започнах да пия дестилирана вода. Срещу мен, до мен, живееше една жена, която работеше в химическа лаборатория. Тя ми носеше по една дамаджана дестилирана вода. Вечерно време пих по 200 мл с половин лъжичка сода бикарбонат, топла дестилирана вода. И тая дестилирана вода започна да чисти отровите. А бех изписан безнадежно от болницата. Бех ми лепнали един черен печат. И в поликлиниката ги помолих да ми направят изследване и веднага дойде участък от лекар. Веднага трябва да влезе в болница. Аз си показвам епикризата, че излизам. Предния ден съм излезнал от болница. Аз се дигна рамене и ти отиде. И така, и знам, нали, че мнозина читат, че Лидия Ковачева е свързана с окултисти и сигурно е била свързана с окултисти, но доктор Здравчев ме прати при нея и тя ми препоръча 40 дни без хляб, без вода, а само на сокове, на такива от моркови, от черна ряпа, от червено цвекло и така изкарах 40 дни, намалех с 11-12 кг, но започнах да се възстановявам и ето и сега пред вас жив и здрав. Така че тия, които ме отровиха, измреха, а аз съм жив. Те си отидаха. Така че Господ е силен. И така Милена да не се паникьосва от тая паника така, но да вземе мерки, да си провери кръвта, да си провери, нали, откъде идва тая ниска температура, дали е от отравяне, дали е от нещо друго. Молиме се за Боримира, която вчера е влезнала, т.е. в събота е влезнала в болница, не знаем по каква причина. Тя малко ми се разсърди, нали, като помазвам там, помажи ми краката, помажи ми, викам, като те помазвам тук, помазвам цялото тяло, не може сега да ти помазвам краката. Зима, това е миро, да ти помазвам краката. И тя може би ми се разсърди, ама трябва да съобразяваме, да имаме страхопочитание към святите неща. Молиме се за Петрана от Асеновград с изкривен гръб и гръбначен стълб. Да, и пердета на очите. За Давид ви прочетах това, което е чезнало. За доктор Искра Тонева, Бог да я благослови. За Калоян, за стеснената ноздра. Днеска ми се обади брат Пламен и Нева, двамата се обадиха. Чувстват се като замаяни, не могат да ходят, но и те ги е страх да идват на църква. Страх ги от коронавирус. Да се молим за дъщерите им, за зетовете и внуците им. И също така ми се обади една майка от провинцията, за нейната дъщеря, която е на 38 години. Има бучки и на двете гърди, да се молим тия бучки да се стопат. Аз ти казах, че тя трябва да се покае, да изпада греховете си, да изпада греховете си пред майка си, ако трябва, ако иска да бъде изцелена. Защото така пише писанието. Който крие престъпленията си, няма да има успех. И така ще се молиме сега, кажете и вие, ако имате нужди, Господ ги чува, ще молиме за брат Ради, за сестра Иванка, за брат Ясен, за сестра Ели, тя е сама, значи тя не иска да чувате вие, ама аз ще го кажа, че тя е безработна и търси работа, некъде, някаква работа да започне да работи, защото не се живее така без доходи. Тя е сама, има сестра, но сестра е с 5 членно семейство, има 3 деца.
и нема начин как да й помага, да се молиме да намери подходяща работа. Подходяща за нея работа, за да може да си изкарва прехрана. Същата история е и с малката Бойка, да си намери работа, нали, където, защото има и такава работа, която не е толкова отговорна, може да некъде да чисти. Аз гледах там, че предлагат Калплан за санитарка или за чистачка 1200 лева. Санитарка, чистачка да чисти в Калплан 1200 лева. Те да чистят машини. Обикновена работа. Еми и ще я научат, там ще го научат на тази машина, седа и чисти, и върти, и то чисти. Еми разбира се. Ама хора, нема работа. Нема, ама не търсите, има работа. Има работа. Добре, има ли някой да предложи нужди? Кажи ба. Сега Сашо от Горно Ряховица. Да. Какво? А да се молим и за те. Къде, нали се сгодиха ли се? Какво са? Се сгодили и на 19 септември ще е сватбата. На сватбата. Добре, да се молим за това младо семейство. Кажи. Да се молим Бог да предпази България от гражданска война. Какво? Да се молим Бог да предпази България от вътрешни конфликти. Междусобици. Настройване на едни българи срещу други, защото сега след обяд погледнах новините 17, нещата не са добри в България. Вътрешно напрежение между българите и... Ами, мисля, предполага се, нали, аз слушах некоя, аз не разбирам, но там политиците заявиха, че някои политици, че това е така наречената хибридна война, която отвънка се муши в България, да стане бъркотия и да дойде някой да ни помогне и да ни завладе. И затова не се подавайте на тия провокации. Мирувайте си. Аз имах, молих се, понеже имаше видение за черни коне. Това са черните коне са символи на анархия, че ще настане анархия, но аз се молих, Господи, ще има ли анархия в България. И видях, че червени коне ходят по улиците и то кротко ходят. Така че има един случай, нали, тия протестиращите казват, ще стоиме тук, докато падне правителството и докато Бойко си подаде оставката. Обаче има в Библията един случай, когато се заклеха едни евреи и казаха, няма да ядем, няма да пиеме, докато не убиеме апостол Павел, обаче изгледа, че са умрели от глад, защото не можаха да го убият. Така че тия техни декларации не им обръщате внимание, не се разправите с тях. И въобще не се разправите, вижте, те търсят конфликти. Търсят да станат конфликти, да станат интересни. Заобикаляйте ги, минавайте си по край тях, нека да си вика там, да си искат правата. Тия права щеха ли те да ги искат по времето на комунизъм? Дали щеха да излезнат на Орлов мост? Какво щеше да ви се случи? На другия ден са в Белян. Но са забравили. И сега агитират младите и ми се обажда, нали, от този Юли, от Благоевград. Ами агитират тук, че по време на комунизма, по време на Тодор Живков било много по-добре, отколко е сега. Дали е така? Дали щехме да се събираме тук по време на Тодор Живков? Дали щеше да ни разрешат тук да се събираме? Щеха да ни изметат за нула време. Така че, тие, които сме по-възрастни, знаеме кое е било. И няма какво да ни баламосват, че е било по-хубаво и какво е било и колко добре сме живяли. Но аз ви говоря истината. Първата ми заплата беше 46 лева. След като завърших техникума по механо техникум, машино-двигателен отдел, ме назначиха на работа в Христо Смирнински, чертожник към конструктивно бюро с 46 лева заплата. И с първата заплата, с една заплата съм си купил един шлифер.
Ето тук ви го говоря в църквата. Шлифера наистина беше хубав, нали, отвътре, нали, беше подплатен, така, топъл, хубав, но един шлифер, цял месец да работи за един шлифер. Втората заплата си купих часовник. Нали, попитах един арменец, какъв часовник, нали, арменец. Имал си какво да се храниш? Моля? Имал си какво да се храниш, за да ти останеш? Ами имало, защото баща ми ме хранеше. Защото аз кандидатствах и ме приеха, нали, в механизация и електрофикация на селското стопанство, но тук института го пратиха в Русе и той ми каза, сине, ако е тук ще те храна, ама Русе не мога да ти носа яден, не мога да те храна. В Русе нито мога да ти плащам квартира, тук си си дома, намери някакво друго. И аз се отказах, викам, нема нужда от висше образование. Така че знам какво е било и след това, след не знам колко години, ме преназначиха към отдела за главния механик, като старши техник, като не старши техник, а първо бех като плановик, да планирам ремонтите на машините. В механичния цех, всички машини, които има и целият завод, трябва да ги планирам коя машина, кога да бъде основен, когато да има преглед и така нататък. И тогава вече станах на 70 лева заплата. От 46 на 70 лева. И вече съм с по-големо самочувствие 70 лева. И няма какво да ми го говоря това колко е било добро, защото аз съм го живял това, дето е толкова много добро. И цял живот съм работил да изплащам един апартамент. Цял живот! И когато ме заплащаха, че ме вкарват в завод, в затвора, аз им казах, какво като ме вкарат? Там ми осигурявате квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Еми аз за това работя. Еми аз за това работя като вол тук в завода, и вие там си ми го осигурите. Е, верно, ще работя в Кремиковци или некъде. Ама не те ли е? Кво да ме е страх? И там ми осигурявате същото. Същото, каквото е и тук. Така че знам колко е добре. И после, имахме си къща тук в Подоене, имахме летна, стабилна, изградена от тухли, летна кухня, градина с круши, джули, две круши, две джули, череша, вишна, какви още такива плодни дървчета. Всичко това го вземаха и дадоха на баща ми и го оцениха 2500 лева. Това го оцениха 2500 лева. И баща ми смета керамидите, циглите и казаха, циглите струват 1200 лева. Само циглите на къщата отгоре. И му дадоха една боксониера, без кухня, той не знае човека. И тая боксониера струваше 5000 и той трябваше да плаща още 2500 лева за една стая. За една стая, която е платена, когато говорих с полковник Владимиров, викам, бе, какво ми говориш глупости, бе? Тая стая на баща ми са я платили. Тия отгоре половината, тия отлево, тия отдясно, взимате им парите и толкова ли струва тази стая? 5000 лева. И какво? И това беше много добре. Е, много добре беше, да. За некои беше много добре. И аз ще ви кажа за кои. За уния, които имаха привилегии. И ние да се молиме за вярващи християни. Добре, такива управници. Добре, ще се молиме за вярващи управници. Ама не знам дали ще ги пуснат вярващите да влезат в Народното събрание. Там имаше, нали, един, нали, говорил съм с него, той казва, не ни признават никакви предложения. Наши предложения не ги признават, отвърлят ги. И за мен е по-добре да си върна, да си отида преподавател там в университета и да си гледам работата. Не да се разправям с хора, които злобеят срещу нас. Ние им предлагаме нещо добро, полезно за България. Те злобеят срещу нас и викат на кого сте шпиони. И така,
Господ да се смили над България. Но не се бойте, няма да стане гражданска война. Няма да стане. Защо? Защото няма да допусне Европейския съюз тук гражданска война. Разберете го това. Може да стане гражданска война по време на комунизъм. Веднага сега да изтоварат тук руските войски и ще ги натикат тия, дето дигат аларма където. Няма да стане, разберете го. Некой мечтае да стане, да стане в тъмна вода, нали, риба да лова. Може да мечтаят, ама няма да стане. Не се бойте. Кажи, брат. Петре, търси Бългадо, стих в Библията, който каза, Господ прави път там, където няма път. Неколко да кажем, къде се намира това. Е, какво значи това, брат? Това като искаме нещо, което по волята Божия, а пък... Еми, не знам тия дали искат по Божието волю тия деко, тето демонстрират какво искат те, по Божието. Аз не ги гледам те, аз гледам Библията. Какво искат? А не им харесва главния прокурор. Защо? Ами защото излови тия хитреци, които с телефонни измами ограбваха хората. Изловил ги и сега ги нема. Или са се изпокрили като мишки. И те не годуват. Те излизат и не го искат. Искат такъв главен прокурор, който да ги пусне да си правят какво си искат. Е, не може. Имам едно предложение. Много да не гледаме телевизия, да не гледаме много новини. Гледайте по-малко. Медиите са лъжливи в голяма степен. Ако погледнете отделно събитие, тук и там има някои, в интернет има някои алтернативни медии. Гледайте ги, те са на запис. Няма нито нужда да изчаквате реклами и друго да не си губите времето. С тия ежедневни, ежечасни новини, не се залъгвайте по тях, ще получите вражески бесове. И ще мислите, като затворите телевизора, ще ви върти лукави, ще кажа, видиш какво направи, излизи там и ти да викаш и да крещиш и ще оправиш България. Няма да стане. Затова бягайте от тия информации. Ти предлагаш да се молиме да не стане революция в България. Добре, ще се молим. Господи, да не се сбият българи с българи. Защото има хора, които искат да стане това. Искат. Ама ние не трябва да участваме в тия неща и не взимайте страна. Боже, вразуми българите да не се карат и да не се плюят едни други. Амин. И да живеят в мир. И какво друго? Мир за София, мир за градовете и селата на България, мир за България. Това се молим. И Господ ще даде мир. Бог даде ли мир, може да скачат да правят какво си искат, нищо няма да стане. Обаче, ако Господ ни подгони, тогава, каквото и да правиме, ще имаме проблеми. Добре, други нужди. Какво стане? Ами аз искам да помоля да се молите за мен, Бог да ме освободи от, не знам как да го наречем, от нечестив или лъжлив, не знам, всякакви, Богу непокорен. Има неща, които стават при мен, нищите ми харесват и да се молим Бог да ме освободи от това. За тебе. Абе там за тъщата ти гори там. Кое се ловеш там? Каква могила беше? Дървишка могила. А? Дървишка могила. Еми там има пожар нещо, говорят за пожари. Няма страшно. Няма страшно. Добре, кажи ги. За краката. За краката на стара Гинка. И за Димитър. За моето внуче, което има дефицит на хормон на растежа, бълта действа. За растежа? Да. Взимайте мерки за този растеж. Нали говорихме там за тия хора в Италия. Нали откри се тук някакви хормони, трябва да се оттърсат. Той се на... Нали, те му се смееха докторите, обаче накрая той настоя. Оказва се, че е вярно. И сега децата му растат. Някакви хормони, какво ги направи? Ще се тръгвали по този път, само че аз искам да се помолиме Господ да действа. Ма той Господ действа, ама като открива нещо, ние трябва да го направим. Тото сега, не знам дали разбрахте, един наш брат Фелин, Фелин е починал и сега имало много откровения за него, че няма проблеми, няма коронавирус, няма и той умре.
И сега жена му ми се обажда, вика, кой е виновен? Ама викам, щом имал толкова много откровения, че нема, че това не е верно, че не е болен, че нема да умре, всичките тия откровения до едно са фалшиви. И тия, които са ги казали там в църквата, трябва да се покаят, защото те са лъжепророци. Става в църквата и казва, нема такъв вирус, нема да умре Пламен, нема да умре и Пламен умира. И сега? И кой е виновен? И Томи Караколев и той ми се обажда, защо е така? И викам, защото тия откровения са фалшиви. Ама толкова откровения имаше. Ама може да има, ама всичките до един са откровения. Може ли да има 10 откровения, че Пламен ще бъде жив, че няма коронавирус, че не, че той е лъжа и човек умира. И после тия откровения били от Бога. Как са от Бога? До едно са фалшиви. Има гордости там. Ами, да. Гордости. Ами не знам какво е, но човекът си е отишъл. И тя жена му вика, идвай сега дома да се молим Бог да го възкреси. Ами викам, няма да стана и да дойда. Вие вярвате на разни... На лъжата. Вярвате на лъжата и после се чудите защо страдате. Ма не може да вярвате на лъжата. Ма той некой си казал, ама може да е казал. Или той там... Джесика казала. Джесика казала, не знам какво казала. А Джесика ли ще слушам аз и ще слушам Божието Слово и кой казал Исус. Джесика казала, жените да не слагат кърп. За да не се покриват. Защо? Защо да не се покриват? Значи Джесика, некоя си там, тя си каза, че е живела разпуснат живот и Бог е завел в рая и там и казал и да не се притесняват жените, да не носят покривала и не знам колко. Петре, да се молим за Господ да открива лъжливите видени откровения, независимо от кои са, дали тук, дали друг. Ама те се откриват, брат Христо, ето сега. Тия лъжливи ли са тия, дето са казали Пламен, Бог ти царя, не се притеснава и няма проблеми. Да се каже човекът, който казал и този човек да се моли да се покая, защото той ще... Еми да се покая, ама той е лъже пророк и той ще излъже и други човек. Кажи. За мен здравословни проблеми. Здравословни? За... О, мили, добре. Добре, да се молиме за тия хора и моля ви си за тази жена. Не знам името, те ми я казаха, забравих я. Нали, дето мъжа е починал. Тя е срината, тя е и вярата и се срива след тия толкова откровено. Не се бой, не се бой, Бог го изцелява и той умира. Не се бой. И добре. Не си прави изводи от хората за Бога. Да се откриват, брат Христо е прав, но Бог ги открива наистина лъжепророците. При мен поне е било така. Много лъжепророци са идвали и са ме лъгали и той ми ги открива и аз му благодаря. И когато ги запитам Божието име, се оказва, че нямат никакво откровение. Никакво откровение нямат, те говорят от себе си, казва Бог каза. И като му кажа, питам те Божието име, знаеш какво ще се случи? Ще направиш Бога лъжец. А Бог никога няма да допусне да се свърже името му с лъжа. И ще ти се случи като Анания, моля ти се брат Петър, прости ми. Прости ми, пратиха да ти кажа това и това. Какво ще ми кажеш? Те си отговарят тия лъжепророци. Те са се съгласили да служат на духа на лъжепророка. И кога става това? Когато некой каже, така говори Господ, но Господ не му е говорил, а той си говори от себе си. И предполага, че Господ му говори и тогава той лъже пророчеството и дух се настанава в него и започва да лъже народ. И сега е времето не на антихриста, а на лъже пророк. Сега лъже пророка подготвя народа да приемат антихриста. И обикаля по църквите и говори лъжи, и хората съгласяват с лъжите му и после ще се чудат защо това е така и защо онова е иначе и защо децата им и защо децата ми и онзи там една сестра, защо катастрофира дъщеря ми. Но не знам защо е катастрофирала, защото не върви в тесния път, защото върват в широкия път. Огледайте се, вижте дали святите жени
са се държали така в църквата, както днес и те пастирки. Пастирки, толкови токчета, на червени, постригани като момчета, и какви сте пастир? Какви сте пастир? Какво казва там апостол Павел до Тимотея? Какво казва на жените? Заповяда на жените да мълчат в църква. И он, който има Святия Дух или е пророк, ще разбере, че това е заповед от Господ, а не от, апостол Павел. А те мълчат ли? Гледам там при Благовест Велев, наредили се пастири с по 50 години трудостав и една жена полага ръце върху тех и се моля един, абе къде, къде сте тренали ме пастири? Нема ли един пастир от вас там, от старците да положи, те тази жена ви е поснала, сте е поснали да... Защо? Ми, защото жената иска равноправие. Така иска партията. Равноправие. Ама Господ не говори за равноправие. Дадено е на мъжа да свещено действа. Не ми се сърдете, но това е истината. И ви казвам защо. Защото 7 дни в месеца жената е нечиста. И тя не може да влезе в алтара, но те влизат и се качват на амвона. И какво е това? Това е Изавел. Това е духа на Изавел. Това е истината. А почитане и уважаване на жените трябва по-голямо, отколкото на мъжете, защото са по-слабия съсъд. Едно време имаше кавалери, се казвах. Мъжете беха кавалери към жените. Нали? Даваха им место, заповядайте в трамвая, ако се качи една жена, трима мъже скачат. Сега така ли е? Вие жените кажете, като закачите във превоз, скача ли някой мъж да каже? Ема, искат равноправие. Ема, искат равноправие. Еми, ето ми равноправие. А тогава веднага се намери някой мъж, заповядайте. Госпожа, заповядайте, господице, заповядайте. Уважение на слабия пол. Леки и равноправие. Ние трябва да говорим това, което е истината. Ама сега са други времената. Не са други времената. Словото Божие е за всички времена. За всички. Други говорят. Това слово е за Ориента. Онова било за коринтяните. Това не знам. Словото Божие за всички географски ширини и дължини и за всички времена. То не се променя. Исус Христос е същия вчера, днеска и вовеки. Това е истина. Добре. И да се изправим, че времето лети. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност, ние грешните човеци, да заставаме пред престола на благодата. Идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. И Те молиме, Отче Святи, чуй нашите немощни молитви и изпълни ги в сила, защото си всемогъщ и велик. Ние те молиме за този младеж, Господи, 22 годишният Давид. Ти знаеш къде се намира. Ти виждаш от небето и знаеш точно къде се намира Давид. И затова те молиме, дай откровение на майка му, дай сън на майка му, дай откровение на църквата, дай откровение на некои от братята и сестрите, къде се намира Давид, за да бъде намерен и върнат на семейството. Ако е в отеснение, ако е арестуван, ако е пленен, освободи го от плена. Не знаеме, Господи, защото и братята на Йосиф го продадоха в Египет, но това, тая продажба беше за тяхното спасение. Амин. И затова те молиме, нашият брат Дейвид, Давид, да бъде намерен и върнат в семейството. Молиме те за сестра Красимира от Левски Ге. Предстои повторно влизане в болница. Не знаеме, Господи, защо, но Ти знаеш. Ние те молиме, Господи, тя се чувства много самотна. Ти да я посетиш, да я насърчиш, да изпълниш с сила, с помазание, с присъствие,
Господи, да я възстановиш духовно, а после да изцелиш и телесно. Алелуя! Молиме те за следните сестри и братя Лили, Петрова, Тодор, Стругара, сестра Галя и Николай и Емилия Тикова. Молиме те да ги благословиш, да ги помилваш, да ги изцелиш и да им дадеш сили отново да се появат в църквите. Същото те молиме за брат Антонио, сестра Елия, за брат Пламен, за Нева. Ето, те са изплашени от тази коронавирус, не смеят да идват на църква, в същото време се чувстват, че изостават, че се случва нещо с тях, чувстват се немощни, измъчвани. Господи, благодариме ти за сестра Калинка, че я отърва от тази коварна болест и тя е много добре вече. Благодариме ти за подобрението на кръвта, молиме ти за изцеление. Също така от диабета, изцери майка й, изгори раковите образования в тялото и я възстанови съвършенно. Молиме те за сестрата и зета, който се казва Димитър, на сестра Виолета, които в Благоевград боледуват в момента от коронавирус и те молиме, Господи, да ги изцелиш, да ги възстановиш съвършено и да ги върнеш живи и здрави в домовете. Молиме те за всички брата и сестри, християни, от Кюстендил, от Благоевград, от Перущица, от Пещера, от Варна, които са болни от коронавирус. Господи, молиме те да ги изцелиш и да опазиш живота им. Утеши, моля те, съпругата на брат Пламен от Елимпелин, който си преминал този свят. И знаеме защо. Надяваме се, че при теб, но ти си настойник и баща на сираци и вдовици, и затова те молиме да промислиш за нея. Изцери и премахни болките в краката на сестра Желязка от Варна. Благослови и сестра и Петя. Благослови и сестра Гинка и цери краката й. Моля те и за краката на Боримира и цери колената й. Смили се за сестра Петя и Северина от Пазарджик и цери Петя. Стопи миомата в тялото на Северина и цери Калоян в ноздрите му да бъде здраво това момче. Сега те молиме за брат Димчо за пълно божествено изцерение. Да се махат всички болестни, зли и нечисти духове от тялото, от духа, от душата на Димчо, от дома му. Моля те, благослови съпругата му Гергана, майка му Ваня, баща му Димитър и Красимир, който е във Виена. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всякакво зло. Молиме те за брат Пепи и майка му Магдалена. Милост Господи за Пепи. За съжаление изпълни се това пророчество, който остане при тая лъжа монахиня Мария. Ще умре или ще остане траен инвалид. Молиме те Господи, той остана траен инвалид. Молиме те да му простиш, че се поведе по тая лъже пророчица. Господи, ето тя извърши големо зло между нас и си замина за Украина. Ние те молиме, Господи, разкри там делата им. Разкри делата на тая ерес в Украина, да не лъжат хората. Молиме те за сестра Таня и нейните синове Стоян и Даниел. Благодариме ти, Даниел е освободен от алкохола. Слава на Бога! Благодариме ти, молиме ти и за Даниел от Варненско, отговорил се на молитвата му. Благослови го, молиме ти за Гергин и цери гръбначния му стълб. Молиме ти за сестра Цветанка и цери
Костите и ставите й, сестра Цветанка и ни нейния син Николай. Промисли Николай за женитбата му да си намери другарка и да създаде семейство. Мило за Розалия и за нейната Кристина, обладана от дявола. Молете да бъде развързана и освободена и да бъдат разкрити причините, поради които тоя нечестив дух се е вмъкнал в тялото на Кристина. Молиме те, Господи, за сестра Имела, която е в тежко състояние, ръката, оттича ти ръце, крака, смили се над нея. Отново и отново те молиме за Никола, 12-годишното дете, детска церебрална паралиса, благослови майка му, Мадлена, баща му Николай и мисля, че се казва сестра му Теси. Молиме те за Светелина, сестра на Цецка Дойнова, на сестра Цецка, за пълно божествено изцеление. Лекарите мислеха, че е коронавирус, но се оказа, че не е. Радваме се, вярваме, че тя ще бъде напълно изцерена, но главно те молиме да я освободиш от заблужденията на лъжепророците. Молиме те за двете момичета Мариана и Теодора, незрящи, Господи, не виждат светлината, ти им даваш сънища, често сънуват различни сънища, но ние те молиме тия деца, Господи, да отвориш очите им. Аз съм свидетел как отвори очите на Сашка от Самоков и беше голяма радост в град Самоков. Моля те за Мариана и за Теодора, Господи, отвори очите им и прослави името си в техния живот. Милост за Милена от Казанлък, която е с диагноза паникатака. Лекарите си слагат паникатака, но не знаем каква е причината и затова те молиме, ако има окултни престъпления, грехове, ако има магиосничества, ако има наследствена обремененост, разруши ги, унищожи ги. Милост за сестра Цветелина и майка и Валентина, която също е в много тежко състояние, много силни болки в колената и краката, помилва я и цария и благословия. Молиме те за Петрана, Петя от Асеновград. Господи, докосни се до гръбначния стълб да изпука и да се наместнат прещадите и тя да бъде изцерена за слава Божия. Молиме те за доктор Искра Тонева, наша сестра. Помилва я, благослови я, дай съвършено изцерение. Мило за брат Пламен и сестра Нева, и цари дъщерите им, и цари зетевите им, и цари внуците им. Молиме те за Йоанна, 38 годишна, с бучки на двете гърди. Господи, стопи и унищожи тия бучки. Аз съм свидетел на една жена от Сливен, която дойде с 4 образования в стомаха. И тя призна, че по време на молитвата е изцерена и усетила голяма сила и помазание. Но нейната дъщеря беше лекарка и настоя да бъде оперирана. И когато я оперираха, намериха, че в стомаха има на 4 места пепел от изгорело нещо, което е било туморно образовано и било изгорено от Святия Дух. Моля те и на Йоанна тези образования по гърдите и да се стопат, да изгорат и тя да бъде изцелена за слава Божия и да чуеме майката да се обади с радостен глас, че тя е изцелена и благословена. Господи, молиме те сега, мини от глава на глава, Душе Святи, от сърце на сърце и помилвай ни в името на Исус. Погледни на нас през кръвта на Исус и помилвай ни, утеши ни, насърчи ни и изцери ни. Изцерявай, молиме те, главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай ноздри, изцерявай трахеи, изцерявай хранопроводи, стомаси, панкреас и черва, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове.
Изцерявай мозъци, изцерявай генетали, изцерявай кости и стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай псориазис. Господи, молиме те за Емилия, чувства се недобре, не знаеме какъв е проблема, и цери духа, душата и тялото й. Благослови дъщеря й и нейното семейство, благослови сина й и неговото семейство, благослови съпруга й, благослови роднините й, благослови Вили Стоянова и целият доми род. Молиме те, Господи, за внука на сестрата, помилвай го и цари това детенце, да се намерят хормоните, които пречат за растежа на това дете и то да порасне нормално дете. А Марко го докарай до спасително покаяние. Мило за брат Панталей и за техния син Христо, опази го от света. Амин. Опази го от света. Господи, опази го от лоши приятели. Благослови и Теменушка. Благослови и нейните колежки, колеги, доктори, лекари. Молиме те за брат Панчо, молиме те за брат Христо и неговия брат и неговите роднини. Милост, Господи, за брат Димитър. Молим те за сестра Бояна, молиме те за Господи, сестра Цецка, за Васил, за Иво. Молиме те, Господи, и за Тони. Не знаеме какво става с него, дали ще връща в България, но каквото и да става, моля те да му дадеш силно здраве и да бъде здрав и силен, да може да работи, да си изкарва прехраната и да си върне заемите. Господи, смили се над нас, слава да бъде на името ти. Милим за брат Ради, за сестра Иванка, премахни болките в коремната област, намести болките в очите. Господи, помилвай, а слава да бъде на името ти. Молиме те за Владимир, за Кирил Сидеров, за Кирил сина му, за съпругата му, за целият дом и род. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме те за Ели, когато си отиде там, където е, промисли за работа за това момиче, да си намери работа и да си изкарва прехраната. Милост за брат Тодор и неговата дъщеря, благослови ги, за брат Иван и неговото семейство, за брат Иво и неговото семейство и за всички останали, за Ясен и неговия дом, за всички уния, които имат нужда от изцерение, от благословение, от насърчение. Молиме те, Господи, за тая сестра, която се обади, че има проблеми, тръпнати краката, има някакво напрежение в краката, това е демонично нападение и те молиме да благословиш нея и майка й, да живеят в мир. Сина Давидо, смили се над този народ, молиме те за нашата страна България, опази България. От вътрешни между особици, некои може би искат да стане вътрешна война, за да печелят от тая война, но моля те, прекрати враждите на българи срещу българи, но да живеят в мир и спокойствие. Молиме те за мир в България. Слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме те за мир в Израел и в Йерусалим, защото и там се надигат сили, които се стараят да разстроят живота в Израел. Господи, молиме те да разкриеш тия, които мушат и ровят тук в България, да разкриеш делата им, да ги види целия народ. И те да се стреснат и да се опомнат и да се покаят. Господи, тия, които настройват българи срещу българи, разкрий ги, изобличи ги, ако трябва ги накажи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме ти и те величаеме. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата,
да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святой, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Хайде, брат Христо, за Давид, брат Петре, нощ, някъде в планина с гора, един огън гори, обаче около огън не виждам хора. Огън напален, и само огън на светло, а иначе тъмнина. Тъмнина. Еми където се проповядва Словото Божие, там има светлина. На другото место тъмнина, тъмнина. Тъмнината на какво е? Символ. На омраза и неверие. Който мрази врати, тъмнина е, тъмнина ходи, не знае къде отива, защото тъмнината е засветила очите. И много хора се мразят, за съжаление, мразят и за ниви, за имоти, за пари, за казани, речени и така. За сестра Калинка. Да. Пчеларите имат една машина такава на времето, ръчна, казва се центрофуга, братята. Тя е като един варел. Да. Вътре се редат титрите и се въртат и отдолу на едно кранче, там се пускат меда да се сипва в тенекиите. Ето как центрофуга виждам за нея и кранчето с меда, ето там да се пуска, видях, че пусото му не е тече меда. Ами, по-наедно страдание, дай Боже да бъде за свидетелство, нали, на тия, които имат нужда от насърчение, че Господ изтерял. За този брат Пламен, който починал. Да, за съпруга. Да, колко е рипелин там. Не? Да, рипелин. Виждам един цвят в едър плам, цвят от едно цвето, само че забравя как се казва то. Много силно ухае това цвете, прилича на лето, ма не лале, е така високо става и... Крем.
Крем. Е такъв цвят виждам, бял, белезникъв. Само за момент. Еми, дай Боже, ние не знаем защо става така, но аз ви казвам, мнението на свещеника от Долно Камарци, ми си говорили така и викаме, народа ми вярваме, не става, какво става това Долно Камарци. Аз им говоря, те ме слушат и накрая, да бе, има нещо, викаме, ванга има на трето око. Абе, каква ванга, бе, аз ви говоря за Господ, вие ми говорите за ванга. Еди, почват, бе, знаеш ли, че има прераждане, бе, няма прераждане, бе, хора, бе, има възкресение, където има, и не се говори, и народа се чуди, и хора с от две висше образование тук, мои роднини, на сестра ми, абе, ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Сигурен си, защо? Защото има Божие Слово. И това Божие Слово пише, на човека е дадено един път да умре и после съд. Никво прераждане, не се занимайте с тези глупости. Но за съжаление това е положение. И той ми казва, свещеник, виж какво, и аз се опитвам да ходя в ресторанта, нали, на площада там да говоря на хората, виждам, че нищо не става. Знаеш ли кога хората повярват? Когато стане някакво нещастие в дома, в едно семейство, и тогава ме слушат. Тогава ме слушат. Иначе, когато са добре, пинали се, вика, дело това, бе, аз се махва, тук не ни да създаде. Тогава слушат. И затова, може би, Бог има някакъв план с пламен, става това. Нещастие, той си отива. Първо се разкриват лъжепророците, дето са пророкували. Той е Бог, ти се рава, ето сега здрав си, не се притеснявай. И умира и тия лъжепророци трябва да бъдат разкрити, а от друга страна може да има роднини, които не искат да слушат за Бог. А сега ще слушат. Сложна е работата, но искане, Бог иска да живееме. Той казва, не искам смъртта на грешника. Но да се върне от лошите си пътища и да бъде жив. Нали това искам да ме изразя? Не искам смъртта на това е волята на Бога. Но стават такива неща, аз съм свидетел на други, които Бог щеше да ги изцели и се вика лъжепророци, ги подмамиха и те си отидоха. Така лъжепророк беше един много голем пророк в Божия църква. България го величаха до небесата. И отиваме. Викат ме там да се молим при брат Георги Владов. Той лежи болен, отслабнал е горкия много. Молиме се и пророка казва, ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш помощ. Ако не потърсиш медицинска помощ, Бог ще те изцели. И той не потърси медицинска помощ и умре. И като му направиха, нали, аутопсия оказа, че той е умрел от пулка на апандицита. И този пророк, къде ще отиде този пророк? И това ви моля, не дайте да дам такива съвети. Нали, аз му казах по-мелия път и казах за тия две момичета. Едно момче на Бачо Киро, наркоман, Бог го изцели и го освободи от наркотиците. Обаче той е съсипан черния му дроб. И лекарите му казват, ще пиеш това лекарство, защото черният ти дроб едва съществува и ще се падиш тая диета, някаква диета съм. Две момичета от църквата му казват, глупости, глупости. Фърли го това лекарство и си яш и си пий, какво ти си иска. И той почва да яде, пие и умира. И те търчат дома и викат, еми сега какво да правим? Но кой ви каза на вас да му давате това след съвет? Вие от доктори ли сте, професори, какви сте? Ама не ли Бог може? А Бог всичко може, Бог възкресява мъртви. Ами ела сега с нас пирогов да се молим Бог да го възкреси. Никъм няма да отида, няма да дойде. И след известно време майка им идва дома, като се развикат. Ти бе, ти си ми бе, моите дъщери да отпаднат от вярата, що не си отишъл да се молиш Бог да възкреси това момче? Бе, викам, защото знам, че няма да го възкреси. Няма да го възкреси, затова не съм отишъл. Еми те отпаднаха от вярата, на те кой им заповяда и кой им каза да дават съвети хората да не пият лекарства, да не пият билки, да не спазват диета. Защото не, събота говорихме,
Не всичко е полезно за всеки човек, а човек ти изпитва сам себе си. Какво е полезно за него? Защото за един е полезно солено да яде, за другия безсолно. Защото ето Куличев, не знам дали сте го слушали, всеобщо мнението е, че безсолното ядене е най-полезното. Ако може хората да не ядат сол, сол се намира в продуктите, във всичко и няма нужда от сол. Обаче не е така. Показва се, че този закон го знаят индианците и като падат някой пленник, не му дават сол и той не може да ходи. Солта е необходима. Моя да е малинко, но е необходима. Така че не дайте такива съвети, аз ви моля, като се разболях и като надойдоха сестри и всички ми носят такива билки, една билка, друга, трета и отгоре на пълник шкафа с билки, като билко мога да изставам. И сега ако ги пият и билки, те ще ме отроват. То не може така, то си има ред, нали? Всяка билка си има как да си пие, по колко да си пие. Не, не, то е не кой се оздравява тази билка, това не по-трудно. Има си ред. Затова молим и се, не давайте такива съвети, медицински, ако не сте медицински, моята лична лекарка питам, какво да правя? Тя казва, отиваш на кардиолог, аз не съм специалист, аз ще ти дам, как се казва? За да можеш да отидеш там да те прегледа. Ами отиваш на кардиолог, той ти гледа сърцето. И това кардиолог се чуди. Казва, не може, това сърце има много сила. Пулс, такъв удар, а защо прескача, какво става? И тя се чуди и не знае. А Господ знае. Господ знае. И затова се надяваме на Бог. И затова милата тая душичка сега е Господ, да не си загуби вяра. Да не си загуби вяра, това е задачата на лъжи пророците. Да сринат вярата и тя да повярва на тях. Yeah. И да каже, еми Господ, ето, Господ не е милостив, той ни цели мъжа. Защо ни цели мъжа? Давай на там. За тая ерес в Украина, виждам в сумрака една елха, брат Петре, без никакви играчки на върха като лъчка. Къде е това, да? За ереса в Украина, дето те ще представя, ако е да беше. И ти понеже се моли за цялата ерес там. Тая ерес е четири единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Святи Дух и не знам. И понеже всичко е в тъмнина... Това е лъжа. Понеже всичко е в тъмнина, само силуета, виждам и петолъчката е черна. Еми петолъчката ги финансира. Кой ги финансира тук да дойдат и да ходят по детските градини и да зарибяват децата? За братчета Николай Ансара Цветанка, да. Сина, така ми се... Право ми се казва, да се моли лично за семейство. Даже имаше едно... Боже, се моля, дали пък може да не е Боже. Лично, като имаше едно друго откровение, да се моли Господ да го подготви за семейен живот. Това беше преди. Но сега така ми се дава. Лично се моли, защото може би той чака на майка си, на нас. Как ви да е? Това са вече мои разсъждения, не се внесе в това. Да. За Цецелина на сестра Цветана и брат Васко Снахата. Стария завет в... палатка, шатера за срещане, защото имаше там, между другото имаше един светилник с 7 свещи. Да. Той си има име там, не знам как. Е такъв светилник, виждам, ама свещите нещо не ги виждам да горят как трябва. Те са поставя за една. Е, ми да запали светилника. Светилника е молитва. Да се моли по-сърно, тя да се моли, но и вие се молите, за нея. Нали, тя е част от вашето семейство. Нали, тя нали е към Адвентната църква, да, те са малко и към Стария Завет, затова се дава такъв светилник. Не може и за това да е. Йоанна. Не знам кога беше. Йоанна е с бучки на гърди. Нещо е неприятно. Виждам, брат Петра, едно дърво е така, като е вънка с мрак. Обаче дърво, то само дънали, тук там е отрезани клони. Дърво без клони и листа, а тук там е като мъртво дърво, такова дърво виждам. Еми това може да е нейния род, не знам, да не кажа. Детето с хормоните, забравих името как е. Внучка. Внучка.
един трън, виждам, ама няма гарешки трън, но има едни тръни, които са като шишарка малко, такъв трън виждам. Те го използват за украса, ама си е трън. А, то по-скоро както стане? Не, не, не. Има ги в България такива тръни. Трябва да вземат. По-големи. Е, по-големи и това цветът му е като шишарка малко. Ама зелен трън. Еми нещо има някакъв трън в рода. На бащата или на майката, не знам. Това е на дъщерята ли? Да. Покаяние на родителите е отричане от наследствено обременено. Отричане. Ама тя е вярваща на себе. Но Господ да покаже какъв е, нали, това е хормон да може да се да го взима детето. Да... И като се можеше за мира за България, виждаме един български войник в атака, така с автомата, напред на не среди автомат. В атака, тъжно в атака, войник. Тича в атака. Да не са просто война. Амин. Застрахуващите се от коронавируса, които не посещават църквата, страха не е от Бога. Да не се страхуват да идват на църква. Ами той коронавирус може да го в магазина да го намери, на улицата, в превозното средство, на работното място, да не е тук в църквата коронавируса. Ти нали чете оная статия, в която се казваше, че никъде микробиолози са правили изследвания, взимали са матривки, и в църквата, по иконите и където и да не са намерили нищо. Така че, за от какво се страхуват? Лъже ги дявола. За лъже пророчицата Мария, горко и за всичкото зло, което е сторило. Лукавия чрез нея го е сторило. За имела. Изповед по мирния договор, ако иска да се оправи, молитва и пост. Тя го знае, мирния договор. Е, да, да, знае го, ама явно. За незрящите момичета, да си спомнят чудото, което стана с Вартимей. Сестра, която е с много силни болки в коленете, пак така, изповед по мирния договор, пост и молитва. Това е най-доброто лекарство. За Йоанна същото. Особено, щом е и рак. За дете, което е с дефицит на хормон на растежа, молитва за рестарт на синтеза на хормона на растежа в тялото. Може да има и лекарство, обаче не знам дали има такъв хормон на растежа. Той може би е от животински происход и не знам дали няма странични ефекти. Най-доброто е вяра. И родителите, ако могат да постят, да се молят, какъвто е проблема, да се разреши. Бог знае. Бог да ви благослови. Има ли някакво? Откровени, ако не, да се благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. Новый